от днес се премахва неефективната практика да се договарят танкери без търг, без да се знае кой и как определя доставчика и цената. Все въпроси, които вие така и не зададохте. Днес виждате, че Булгаргаз се обяви за първи път открит търг за доставка на втечнен газ, и то три вида. Краткосрочен до края на тази година, средносрочен 2023 цялата и дългосрочен за 10 години от началото на 2024. Така се прави и така трябва да се прави в бъдеще. Открито, прозрачно, равнопоставено към всички възможни доставчици. Само така може да се постигне диверсификация, състезателност и най-добри условия за страната ни. Да се търсят не решения месец за месец, както до сега, а да се търси стратегическо партньорство с дългосрочен хоризонт, което ще повлияе несъмнено и на цените на втечнения газ за тази година. Диалог с Газпром има ли? И това е също така важно да се знае, че правителството, искам да го поздравя за енергичната работа, изключеният вчера договор с Газтрейд за гарантиране на 1 милиард кубически метра втечнен газ от терминала в Александрополис. Продължават усилията и за решаване на най-тежкият проблем. А това е осигуряване на слотове на терминалите до края на тази година, тъй като много по-добрите шансове за гарантиране и резервиране на тези слотове през пролетта бяха пропилени. Също така продължават усилията и аз се надявам, че интерконектора с Гърция ще бъде приключен в срок. Тоест, имате гарантирана ли спокойствието на българите? Зависи много от това дали ще се намерят слотове за втечен газ. Това е най-трудният проблем. Както казвам, тези шансове, когато беше много по-лесно пролетта, са пропилени. Да не забравяме най-важната задача на правителството – гарантиране на изборите. Как смятате в тази посока, как вървят нещата? Това, което вие наблюдавате? Едно от най-важните предизвикателства пред нас като общество е да се проведат не само честни и прозрачни избори, но и да се постигне избирателна активност, която да даде легитимност на новият парламент, да излъчи стабилно и устойчиво правителство. Както виждате, и служебният кабинет, и Централната избирателна комисия правят всичко възможно да се повиши доверието в изборния процес. С детайлна и прозрачна методика за сертифициране и тестване, с откритост към всички партии и организации и експерти, с навременна и пълноценна информационна кампания, за която ви благодаря, че и вие медиите допринасяте, с безкомпромисна борба с купения вод. Но за избирателната активност е критично важно поведението на партиите в тази кампания. Тази връзка би ли се стървяла кампанията и отсъствието на лидерски дебати? Според мен това поведение на партиите трябва да насърчава гражданското участие, а не да отблъсква хората. Не личните нападки, не демагогията, а представянето и обединяването около решения, които да ни изведат от кризата и които да работят за модерното развитие на България, именно те ще създадат условията да се формира стабилно управленско мнозинство и съответно устойчиво правителство.